Прелестни мои, благодаря ви. Благодаря ви за словата, които отправихте към мен. Поздравителни, благодарствени за рождения ви ден вчера на 1 март, за огромната любов, която ми дадохте, за това, че вашата трансформация, чрез моето посвещение към вас, вече е факт, че вие вече преживявате вълшебна трансформация от всичко това, което правя за вас. Обичам ви, бъдете благословени. Вашето щастие, вашия възход е най-голямата ми мисия и най-голямата награда. Прекрасни подаръци, прекрасен комплимент е този букет от екипа, с който работя, с който заснеме в студиото, уникалните видеа за вас. А вижте вечерта след празненството, какво откривам като комплимент в хотел от Гранд Хотел София от екипа и от менеджера на Гранд Хотел. Ето това прекрасно творение, това е прекрасен комплимент. Много прекрасно ме изненадаха, уникално е. Happy birthday! Честит рожден ден, госпожо Костадинова. В Гранд Хотел София обичаме да празнуваме важните събития. С уважение, General Manager на Гранд Хотел София. Много ви благодаря. Вълшебно е и е прекрасно, когато си обграден от които ценят жестовете. Аз ви уча на това, прекрасни мои момичета, да бъдете щастливи. Моята цел е, във всяка една от вас живее богинята, да й дадете възможност да полети. Аз ви връщам крилата. Аз ви уча как отново да си спомните за себе си, да се превърнете в онази богиня, която живее вътре във вас и да се придържате към изконното ви право, да живеете в полет, в възход, като истински богини, като истински кралици. Когато вие го постигнете, както много от вас, които работят с мен, това ми е най-голямата награда. Единственият ви ангажимент след работата с мен е да бъдете щастливи и да ми се хвалите, както го и правите, как сте открили партньора на живота си, как с настоящия си партньор всичко е прекрасно, как творите, как имате нови проекти, как живеете в любов и в изобилие и колко сте вдъхновени, креативни, величествени богини. Благодаря ви, най-прекрасното предстои. Това е моята работа. Да изчистя всичко онова, което не работи за вас и да ви напълня с онези програми, които ви катапултират нагоре. Много ви обичам, най-хубавото предстои. Казах ви вече, че ще организираме феноменално събитие в България на живо, с танци, с пироефекти, с огньове, с възстановка на нестинарството. Богини красиви ще бъдете там, ще танцуваме, ще медитираме, ще дигнем цяла България. Това е моята мисия. Пробудени хора, щастливи жени, които си спомнят, че са способни на чудеса и заслужават перфектния живот. Още веднъж благодаря ви, а аз отивам да творя отново за вас. Ще заснемаме поредицата видеа за следващия вебинар, който ще очаквате традиционно някъде средата на март месец. Пак ще бъде нещо феноменално, вие вече си знаете. Обичам ви, момичета, бъдете щастливи, бъдете благословени и още веднъж благодаря за всички съобщения, с които ме дарихте, всички благодарности, всички благопожелания. Вие сте моето най-голямо щастие, вие сте прелесни. Обичам ви.